Да станем независими журналисти, истината ни прави свободни. Проектът се реализира от 15 януари до 31 май с финансовата подкрепа на програма Младежта в действие, администрирана в България от Националния център Младежки европейски програми и инициативи и фондация Граждански форум. For the champion, stand up. Спортен хоризонт. Предаването е част от проекта Да станем независими журналисти. Истината ни прави свободни. С водещи Рамона. Спорта не ми е силната страна и предпочитам да се насоча в други области. И Станислава. Аз обичам спорта, но не много футбола. Въпреки, че уж играя по физическо с момчетата, но като вратар. А защо водещи, които нямат изявен интерес към футбола, интервюират футболен мениджър? Виктор Венков, футболист от Габрово, играл в чужбина, собственик на мениджърска агенция. Мен ми е интересно защо точно футболистите избират или манекенки, или поп-певици. И така, очаквайте след малко в предаването Спортен хоризонт един разговор между Рамона, която признава, че спорта ни е силната страна, но трябва да се практикува за здраве, Станислава, която постепенно разкрива, че играе футбол със своите съученици на позицията вратар, и Виктор Венков, който доказва, че един футболист може да се развива не само физически, но и интелектуално. Аз искам да попитам, защо като сте изучавали психология, защо точно сте избрали футбола? Защо сте се ориентирали точно към футбола? В интерес на истината, футбол го избрах преди психологията. Още като бях четвърти клас. Даже изобщо не ми е минало през главата да избирам нещо друго, освен футбол. И за радост и благодарност на хората, които бяха, на майка ми всъщност, аз започнах да уча, нали, не само да играя в футбол. И от само себе си и средното си образование, където завърших, гимназията ми дадоха така насока и усетих вътре в себе си, че единствено и това ме влече и това исках да изучавам по-нататък. Което пък от само себе си не е или не намали любовта и желанието ми към футбол. Ми не е много интересно да гледаш как някой вкарва гол и как мъжете вече изпадат в екстаз. И аз лично не виждам особен смисъл. Надявам се, че сте неутрални, не сте антифутбол. Не. Нали повече сте неутрални, отколкото сте анти? Да. И разбирам вашето мнение относно футбола и в частност мъжете, които са близки до футбола. Но реално за мен лично, като човек, който е бил много време в този спорт, мисля, че футбола има така една чисто спортна романтика. Сега не знам за как ще ви прозвучи. За спортисти, които практикуват и които играят различни видове спорт, всеки спорт естествено си му е любим. А за мен футболът, чисто футбол, абстрахирайки се от личностите, които го практикуват и хората, които го практикуват, защото може би точно те са ви навели на мисълта да имате това мнение. Футболът е една игра, която в световен мащаб, не само в български и в национален, в световен мащаб е първо така един феномен, който определя и житието, битието на много хора. Директно или индиректно, може би и вашето без да осъзнавате. А чисто като игра, тя е за хората, които я практикуват, е така доста интересна, защото тя развива, освен противно на вашето очакване, освен
чисто физически компоненти, тя развива доста и така има и доста, като всеки един спорт има доста развитие на мисловна стратегическа дейност. Прави ми впечатление. Има завършено висше образование, което не е характерно за много футболисти. Тенденция на съвременните ти колеги да се опитват да се образуват и мисловно, освен само да ритат топка по терена. Футболът е такъв спорт, който наистина на хората, които се го спортуват, са много ударени и може би оттам мисля, че повечето от тях преценяват и решават да се развият само в тази област. Дори да се свързват да не се обучават в другата сфера. Единственото повечето висшисти, които са в футбола, са свързани с областта в областта на футбола. Треньорство е било настоящото и може би бързо развиващите се промени в света определя, че така, все повече и повече спортисти и момчета, които играят футбол, осъзнават, че не футболът е тяхното призвание и предпочитат така според мен много логически и много умно, предпочитат да се обучават в някаква друга сфера, която да им бъде евентуално тяхна реализация или, както при моята, в моята практика, да ги съчетаете двете неща, спорт и образованието, което са завършили, което така се опитвам. Участвате ли в част по физическо възпитание? Да. А какво ви е нагласата и отношението към това предмет? Мен физическото ми е един от любимите предмети. Аз не обичам да ходя на физическо. Обикновено играем волейбол. Не, ми е от неприятната част на деня. Добре, играйте волейбол. Да. А като играете волейбол, така емоции има ли между вас? Преживявате ли емоции? В самата игра? Да, зависи ако печелим или губим. Така че реално си прекарате се добре, че са по физическо. Да. Ви участвате ли в игрите по волейбол, например? Участвам рядко. Защо? Пожелателно ли да се играе волейбол в част по физическо? Не е пожелателно. Задължително е. Просто аз... Спорта не ми е силната страна. И предпочитам да се насоча в други области. Да. В смисъл, спортите, колкото е необходимо минимални усилия да положите, толкова ги полагат. Именно. Да. Но аз мисля, че спорта, не футбол, със спорта ще говорим, аз мисля, че спорта е нещото, което... Виждам, че сте много добре възпитани. Не ме разберете погрешно. Но много възпитава. Много възпитава. Формира една дисциплина. Формира спорта, особено колективните спортове, формират... може би, да не ме разберете грешно, но в колективните спортове се формират така едно... смирение или един начин на работа в колектив, който ще ви трябва във всяка една сфера за бъдеще, независимо какво искате да учите след средното си образование, както и съответно конкуренция. Значи, в живота трябва да знаете, нищо, че сте 10-ти клас, трябва да знаете, че ви очаква така някаква конкуренция да се появи. Дано е по-малка за вас, но да сте най-добрите и да нямате толкова голяма конкуренция, но колкото сте по... не сте толкова добри в сферата си, толкова по-голяма конкуренция ще имате. И спорта, през периода, през който се готвите за тези важни битки в живота, спорта ще ви даде и ще ви формира психиката по този начин, за да можете да се справите в тези неща. Така, да завърши, да заключи, искам да кажа, че спорта в частност, давам пример волейбола, вие сте каква паралелка? Българската. А вие? Да, българска. Български език и литература. Така че в частност в някаква такава сфера, ако работите, да кажем и журналисти, ще бъдете журналисти, в тази сфера със сигурност ще имате моменти, които трябва да се забавлявате, както се забавлявате на волейболното игрище. Също в волейбола ще имате партньори един до друг, както в момента давате интервюта, вземате интервюта, ще трябва да печелите аудитория, печелите отговорите на въпросите, които желаете. Случая. И самия волейбол ще има от другата страна на мрежата съперници, които никога ще искат да ви приборят. Така че вие трябва да бъдете в колектив. Така че спорта горе-долу е за мен. Това искам да кажа, че за мен е
макет или отражение на живота, който очаква всеки ден. Така го приемам аз. Може би не всички, но аз така го приемам. Много по-малко сме променили мнението ви за спорта. А защо точно футбола ви е най-любимия спорт? Футбола, както казах, е спорта, който съм го практикувал от много малък. И в течение на времето от най-практикувам и стана най-любим, което е естествено. Така че мисля си, че той ме е избрал, отколкото аз да го избера него. Какво е развитието на масовия спорт, Гаврово? Добър въпрос. Като цяло масовия спорт във всеки един град, а и в частност Гаврово, зависи от базите, които предлага, на първо време базите, които предлагат самия град. Ние, знаете, имаме в Гаврово два стадиона с естествена настилка, един с изкуствена, две зали, множество фитнес центрове. И така имаме най-подходящото, което е за мен, имаме така една хубава природа, много, много добро географско място имаме Гаврово, където всеки човек, който иска да се разтовари, може да направи едно елементарно бягане или каляне с велосипед или разходка дори. Всичко това е така добра предпоставка да се развива масов спорт в Гаврово. А какво е към момента масовия спорт в Гаврово? Това е така един проблем много голям на цялата държава и аз мисля, че трябва да се стимулира и да се развива този спорт, за да се постигат така по-добри чисто спортивически резултати в всеки един отрасъл на спорта, както и в човешка гледна точка. Трябва да има развит, така доста силно развит масов спорт, според мен. Аз не мисля, че много от моите съученици практикуват някакъв спорт. Още повече по-сериозно. Повечето ходят на фитнес, колкото да се разтоварват и прочее. Но някакъв спорт, в който могат да имат постижения или нещо по-сериозно, не мисля. Може би се дължи на това, че имаме доста зает график или просто аз уча на такова място, където спорта не е приоритет. Не знам. Когато имаш желание, винаги можеш да намериш място в графика си. Но може би самия част по физическо все пак е масов. Нали? Все пак е някакъв вид спорт. Дори два пъти седмицата или три пъти седмицата пак е достатъчно. Едни хора, които се развият в друга област, за мен е съвсем нормално, виждам два пъти или три пъти седмицата да се спортува по един час. Независимо от какво. Дори фитнес, дори джокинг, дори час по физическо, каквото и да е, просто два-три пъти в седмицата е добре, както за тонуса, така и за емоционалното състояние на хората. За град като Гавро мисля, че имаме добра база на този етап. По-рано беше, нямаше толкова, но сега имаме добра база. Имаме на няколко места доста тенисна маса. Играеш ли тенис? Тенис на корт също може, има места. В трето основно има дори и в салона е позволено да се играе тенис на корт. Значи в Гаврово има на доста места, които имаме басейн в математическата гимназия. Не ми е интересно защо точно футболистите избират или манекенки, или поп-фолк певици. Относно връзките на футболистите с фолк певици и манекенки не мога да коментирам аз лично, но се заболязва такава тенденция и може би си пасват. Защо не? Нека си бъдат заедно. Вие одобрявате ли го тези връзки? Добре, вие казахте, че имате менеджерска агенция. Наблюдавате ли такава тенденция сред вашите футболисти? Някой да. Някой не, повечето не. Футболистите като начин на разбиране на забавата съвпада с тези на тези така споменатите сфери. Така че може би оттам идва. Това са неща, които не са така. Дали ви реалността е друга? Според мен почти всички мислят, че е така. Помощи се. Аз смятам, че спортът е полезен, най-малкото за здравето. Просто не го виждам като нещо, което аз да се изразя по някакъв начин. Иначе предполагам, че има много полезни действия. Ти не държиш на здравето? Не. Мисля, че може и по друг начин да поддържа здравето. С активия? С активия. Пример. Аз обичам спорта, но не много футбола. Въпреки, че уж играя по физическо с момчетата, но много, да, не ми се получава. Като вратар. Вратар е неблагодарен пост. Отговорен, но неблагодарен. Като ти вкарат гол, си виновен.
И ти виновна. Понякога да. Да, този гол, да, така знаеш. Така че много, много тежка задача се е сложили. Затова не мразвам футбол, аз я разбирам. Ами, или си тръгваш, или играеш футбол. И понеже ми се прибира вкъщи, играя. Знам какво ме чака вкъщи. Да уча по-руски, по 1000 предмета. В своят разговор Станислава Рамона и Виктор Вентов се опитаха да погледнат от различни аспекти на темата спорт, с акцент, разбира се, върху футбола, но особено и върху масовия спорт. А сега да направим една съпоставка между разговора, който Станислава и Рамона проведоха като представители на журналистическата гилдия с Виктор Венков, представител на спортните среди, и разговор, който се получи между журналисти и изтъкнати български представители на спортните среди Христо Стоичков и Димитър Пенев. First, I'm very lucky for the boys because it's too much work. I think 6 months is very hard work. Every day, every week, every game. In the beginning, in the first 5-6 games in the season, little more problems for the complete the team, for understand and movement. But I think after 6 months, and now I'm talk. Thank you guys. Thank you very much. Because this is hard work for this result, for the win every game. Имаме много млади кадри и те не са по-голями. Закъснях да направя промените. Видя се влизането на тези двамата и следващия, третия. Трябва да благодарим на Жоро Вратарашев. А ето и пълният тимов лист на Димитър Пенев. На вратата Жоро Вратаря. Централни защитници, тия двамата. Крайни защитници, уния двамата. Пред тях среден опорен. Отдясно едни млади. Отляво оне от Враца. Напред капитана Барбуков. Няма да цитирам имена, видя се влизането на тези двамата и следващият, третия. Да станем независими журналисти, истината ни прави свободни. Проектът се реализира от 15 януари до 31 май с финансовата подкрепа на програма Младежта в действие, администрирана в България от Националния център Младежки европейски програми и инициативи и фондация Граждански форум. Четири призови места извоюваха състезатели от секцията по ММА Hope към Габровския клуб Надежда от проведения в столицата аматьорски турнир, организиран от клуб Real Pain. Битките на ринга взеха участие повече от 100 бойци от клубовете в страната. Две възрастови групи, юноши старша възраст и мъже. Hope Габрово се представи с 4 бойци, като и 4-мата са сред призиорите. В категория над 90 кг при юношите второ място завоюва Илан Ямалиев, който загуби финалната битка в края на втория рунд от по-свежия си съперник от Руси Мюрел Мехмедов от Полисан Русе. Другите трима възпитаници на треньорите Даниил Илиев, Мирослав Няголов и Христо Стоев участваха в битките при мъжете. В категория до 66 кг Хоп Габрово беше представен от 2 бойци. Искрен Иванов се класира втори след 2 победи и загуба на финала от представителя на домакините Борислав Ангелов. Другият габровски състезател Радостин Иванов зае трето място. В категория до 84 кг добър дебют направи Александър Велинов. Той също спечели 2 последователни срещи, а на полуфинала отстъпи в успорван двубой на Христо Иванов от Туинс.
Отборът Бъки е новият стар носител на Купа България при девойките до 17 години. Воденият от Христо Коев тим не позволи Купата да напусне Габрово, като спечели турнира за 2013 година, който се проведе през почивните дни в зала Орловец. Битката за отличията участваха 6 отбора от страната, които в първата фаза бяха разделени в две предварителни групи. Макар и с не много убедителна игра, домакините взеха необходимите им две победи в групата, които им осигуриха участие в полуфиналите. В първата среща габровските момичета започнаха трудно срещу състава на Шумен 98 и на полувремето резултатът беше равен – 9 на 9. През втората част обаче нещата си дойдоха на мястото. Домакините реализираха 13 гола и пуснаха само 3 на съперничките си за крайното 22 на 12. В двубоя срещу другия състав в групата Ники Спорт – Сливница, превъзходството на Бъхи също не беше ясно изразено. Въпреки силното начало на мача, 6 на 1 в 6-та минута, габровки позволиха на гостинките да съкратят изоставането си до 2 гола на почивката 13 на 11. До обрат все пак не се стигна и след 26 на 19 отборът ни зае първото място в групата. На полуфинала Бъки срещна втория тим от другата предварителна група Васил Левски, Нови пазар. Двата състава направиха оспорван двубой, в който късметът беше на страната на домакините. Селекцията на Николай Топозаков поведе с 0 на 4 с по 2 гола на Симона Живкова и Жанета Емилова, но габровските момичета успяха да изравнят при 5 на 5. На полувремето обаче тимът от Нови пазар имаше аванс от 1 гол, 9 на 10. През втората част имаше няколко размени на лидерството. Едва в заключителните 3 минути отборът на Христо Коев успя да направи серия от 4 поредни попадения, с които си осигури победата 20 на 18. Габровските момичета изглежда бяха запазили най-доброто за накрая и показаха стабилност точно тогава, когато трябваше в финала срещу Етър 64. С много здрава игра в защита и блестящи прояви на вратарката Станислава Николова, както и добри изяви в нападение на Анна Инджова, Лора Сарандева и Милена Великова, Бъки прочупи състава на болярките, който пък излезе необяснимо притеснен в мача за купата. През първото полувреме паднаха само 8 гола. Домакините пропуснаха редица положения от 6-метровата линия, за което сериозна заслуга имаше вратарката на Виолетовите Ивона Петкова, която направи много силен матч. Първият гол падна чак в 6-та минута, реализиран от Милена Великова. Кристина Стефанова изравни в 9-та минута, а Анна Инджова отново даде аванс на домакините. Последваха две поредни попадения на Етър 64, на Габриела Янкова от Дуспа и Първолета Димова, и това беше единственият момент в мача, който от Търновки поведоха 2 на 3. До края на първата част паднаха 3 последователни гола във вратата на болярките. Дело на Анна Инджова, Ива Георгиева и Лора Сарандева и на почивката резултатът беше 5 на 3. Второто полувреме започна ударно за Бъки. Бърз гол на Сарандева за 6 на 3 и още един за 7 на 4. Домакините успяха да откраднат топки в защита и да организират голови атаки, като впечатление направиха няколко хубави взаимодействия към пивота Анна Инджова. В средата на втората част интригата вече беше убита, след като разликата се увеличи на 6-7 гола. Последните 10 минути матчът се доиграваше и сирената за края прозвуча при резултат 16 на 10. Отборите на Природо-математическата гимназия академик Иван Гюзелев и Основно училище Христо Ботев са новите градски първенци по баскетбол при учениците 5-7 клас. Двата състава триумфираха в общинското първенство, което се проведе в рамките на 5 дни в салона на училище Цанко Дюстабанов. При момичетата първото място се оспорваха само два състава. Съперник на четвъртото беше тимът на училище Отец Паиси, но разликата в нивото беше сериозна. На преварата при момчетата участваха 6 отбора, които в първата фаза бяха разпределени в две групи. Следващата общинска надпревара от ученически игри 2012-2013 започва отново в салона на Основно училище Цанко Дюстабанов. Това е първенството по волейбол за ученици от 5 до 7 клас.
Вие слушате радио TF. Playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race. Shot me out of the sky, you're my kryptonite. You keep making me weak, yeah, frozen. One thing. So get out, get out, get out of my head. I'm falling to my arms instead. I don't know what it is, but I need that one thing. You got that one thing. Now I'm pounding the walls, but you don't notice it. Get out of my head and fall into my arms instead. So get out, get out, get out of my head. Да станем независими журналисти, истината ни прави свободни. Проектът се реализира от 15 януари до 31 май с финансовата подкрепа на програма Младежта в действие, администрирана в България от Националния център Младежки европейски програми и инициативи и фондация Граждански форум. Здравейте! Вие сте са втората част на предаването Спортен хоризонт. С водещите аз съм Надя, Доган, Павлина. Днес ще сме в света на футбола. Голяма група от фенове на ЦСКА са взели участие в масовия протест в столицата. Пише Меридиан Матч. Те изразили бурно възмущението си, като обръщали кофите за буклук, които се изпречили на пътя. Това довело до сблъсъци с полицията и ескалиране на напрежението. Въпреки че множество от хора на протестите имаха друга цел, феновете не пропуснали да нападнат собствениците на ЦСКА. Най-сериозният инцидент е бил на булевард Христо Ботев, където след сблъсък с органите на реда е имало и арестуване. В
крайните привърженици на ЦСКА излязоха на улиците, за да изразят своята гражданска позиция за случващото се в държавата. Според тях това рефлектира върху техния любим клуб. Собствениците на армейците са допълнителна причина за недоволството на ултрасите. Пред парламента червените фенове опитаха да направят провокация. Те хвърляха камъни срещу жандармерията, след което бяха изблъсквани. Бойко Борисов подаде оставка. Чакаме Гриша Ганчев. Коментираха фенове на ЦСКА, пише Стандарт. Собствениците на ЦСКА от Титан признаха за преговори с бизнесмена от Ловеч, с условието, че трябва да се случат някои неща. Поред слуховете в Борисовата градина, условието на Гриша Ганчев е било ясно. На власт да дойде друго правителство. Босът на Литекс имаше сериозни проблеми с управлението на Бойко Борисов. Разбира се, червените ще дочакат разръзка едва през лятото, когато вероятно изборите за парламент ще са минали. Влизането на руския газов гигант Газпром в Левски се отлага, но за радост на феновете на сините, то няма да е фатално. Договорът ще влезе в сила през лятото, а не както се очакваше още в началото на март. Затова признава собственикът на клуба Тодор Батков. Има твърде малко време за поставяне на рекламни площи на стадиона. Тодор Батков от известно време е в Русия, за да води преговори. Те започнаха още през ноември и се очаква вече финална фаза. Поред не официалната информация, касата на Левски трябва да влязат по 3 милиона евро на година. Новините от Шампионска лига. Защитникът Фил Джонс ще пропусне мача реванш на Манчестър Юнайтед срещу Реал Мадрид от 8 на финалите в Шампионската лига. Причина за това е контузия в гледена, получена по време на срещата от турнира за купата на футболната асоциация между Червените дяволи и Рединг в понеделник. Работим усилено върху възстановяването му, но шансовете му да играе срещу Реал Мадрид са много малки. Фил е младо момче и влезе много смело в единоборството, довело до контузията му, заяви менеджерът на Юнайтед сър Алекс Фъргюсън. Срещата реванш от 8 на финалите в Шампионската лига между Манчестър Юнайтед и Реал Мадрид, която ще се играе на стадион Олд Трафорд, е на 5 март. Първият двубой завърши наравно, един на един. България и Сърбия не покриват критериите за финансов фейерплей на УЕФА и могат да бъдат извадени от евротурнирите. Данните изнесе президентът на Евроцентралата Мишел Платини. У нас и в Белград клубовете харчат 120% от приходите си за заплати на играчите. Тежко е положението в Грузия, Черна гора, Гърция, Уелс и Полша, където процентът е между 80 и 99. Клубовете в Европа са направени рекордна загуба от 1 милиард и 700 милиона евро, сочи статистиката УЕФА. Дълговете вече са достигнали 18,5 милиарда евро. На този фонд единствено добре работят в Германия, където приходите са се увеличили с няколко милиарда евро, което е довело до печалба от 55 милиона. По принцип, според Платини, финансовото положение се оправя. Приходите на всички европейски клубове са се увеличили. Както вече беше съобщено, коментарни статии, финансовия фейерплей е по-опасен за малките клубове. Решението за българските и сръбските тимове се крие пред структурирането на приходите. Сега у нас президентите всъщност не финансират своите отбори, а им дават заем. Така дълговите растат, а клубите са непродаваеми. Да станем независими журналисти, истината ни прави свободни. Проектът се реализира от 15 януари до 31 май с финансовата подкрепа на програма Младежта в действие, администрирана в България от Националния център Младежки европейски програми и инициативи и Фондация Граждански форум.